поне втора част хора, но ние ще стигаме до момента. Ще бъде бързо и бъде така втора част, така че да. Значи първият цвят е черен. Като ще покажа. Виж какъв е готин. Ще пробваме на два. Това се трият. Но гледай колко са готини. Сега мога да направя една руна. И за руната за това. Тук къде че огради момента е руната. Малко я отцапах. И тази руната е това. Много готин. Май не отбелязват. Сега ще видим да отбелязват. Чакайте малко. Хора не се отбелязва. И е супер готино. Така че препоръчвам да си ги вземете. Много са готини, 18 броя. Ако майките ви дадат или бащите, можете да вземете по-голям брой от китайския. Ако сте в Ботевград, можете оттам. Така, значи, с които живеят в Ботевград, че е супер близо, ако знаете къде е китайския. Значи, сега ще сложим пачката, че да не изсъхне. Има и по-дебел слой. Сега го заведадах, ето. Виждам трета част, защото трябва да видя всички цветове как отцветяват. Така че, погледнете за частта.